Здравейте, аз съм Никола от Smart Cargo и в това видео ще ви обясня всичко относно метода на доставка CIF или по-точно Cost Insurance Freight. Това е наименованието по Incoterms. Записвам това видео, понеже малко по-рано говорих с наш клиент, който иска да се закупи багер. Офертата, която получава от нас е следната. Багера е горе-долу на стойност $6000. Транспортните му разходи до врата възлизат на горе-долу толкова, на 5000 или нещо подобно. Докато Cost Insurance Freight, CIF, който се предлага от китайския доставчик, е $400. Доставка до пристанище $400. Всъщност CIF е, както аз обичам да го наричам, легална измама за клиента. Защото доставчика има право да заплати, ако иска, и $50. Той може да ви каже, че транспорта е $50 до пристанище. Заплаща $50 на въпросната логистична компания, тя изпраща стоката и когато пристигне тук така на пристанище Варна, Бургас или в друга страна, няма никакво значение, приемащият брокер, фирма Хикс ще го наречем, фирма Хикс ви се обажда и ви казва: за вас пристигна пратка с този обем, с такива характеристики, за да започнем митническо освобождаване или за да ви предоставим данни за митница, е нужно да заплатите 1500 или 2000 и нещо долара локални разходи, от които в тези локални разходи ще бъде включена такса CISF, CISF, която е измислена, разбира се, от китайския партньор. Тази такса CISF ще бъде $1500. Останалите разходи няма да са ви толкова високи. Те ще ви кажат, че тази такса се придвижва към китайския партньор и те нямат никакво касателство с нея, което е истина. Също така съм чувал за нелоялни практики от сорта на логистичната компания в Китай дава примерно $200 или $400 на търговец, само и само той да пусне пратка с неговата CIF услуга, което може само да говори за себе си и сами можете да се направите извода до каква степен това е реално. Разбира се, винаги всеки има избора да пробва, но аз се чувствам дължен да ви предупредя от самото начало. Не е случайно, че ние ви показваме оферта, която е в пъти по-висока. Ако имаше как да се достави на реално това нещо на $400, което е най-честата сума, която ще срещнете при CIF, е $400. Това е най-честото, което ще срещнете. Просто ако беше реално, вносът от Китай щеше да е коренно различен. Но, уверявам ви, това не е реално. Така че всеки може да пробва, за да се убеди. Това е всичко, което мога да кажа за сделка CIF. Разбира се, много е важно в момента да отбележа, да говоря за CIF при групажна пратка. Когато става дума за контейнер, там нещата са малко по-чисти и просто няма как да ви сложат тази такса, която да се заплати към китайския логистичен партньор. Така че, ако поръчвате контейнер, да, CIF е реално. CIF е реално. Ако поръчвате пратка чрез групаж, чрез морски групаж, CIF не е реален. Дори и китайският доставчик да заплати абсолютно всички локални разходи, които може да заплати, отново тук така няма как да заплати всичко. Така че, вие можете да прецените сами.